Там, където сушата се среща с морето, бреговата линия на Камчатка създава драматични контрасти с тихите гори. Извисяващи се скали и скалистите издатини се издигат от разбиващите се вълни, домно оживени колонии от пуфини, кайри и чайки. Тези морски птици се събират на огромни количества, създавайки постоянна какафония от викове. Въздухът мирише на сол и риба, напомняни за мощното влияние на океана върху живота тук. Двойка туфтеви пъфини стискат малки рибки в ярко оцветените си човки. Пилетата им надичат жадно, разчитайки на ежедневния лов на родителите. Оцеляването на тази скала е крехък баланс. Морето е непредсказуемо, а бурите могат да разбият гнездата, изпращайки вълни далеч отвъд обичайната линия на прилива. Няколко залива по-нататък, морските лъвове на Стелиер се изтягат на брега. Тези масивни морски бозайници, кръстени на натуралиста Георг Вилхем Стелиер, могат да надхвърлят 1000 кг. Гледката на отпочиващите и ревящи животни е доказателство за изобилието от риба в тези води. Под повърхността процъфтяват цели екосистеми. Гори от водорасли приютяват безброй видове риба, а косатки и гърбати китове често посещават тези брегове по време на миграцията си. Крайбрежните води на Камчатка също са дом на морски видри, тюлени и разнообразие от китове, включително изключително социалните косатки, които патрулират крайбрежието в търсене на плячка. По скалите се тълпят морски птици, мнозина от тях мигранти, прекосяващи хиляди километри по източно-азиатско-австралийския прелетен път.